ставам Pro с този Mercedes AMG GT-R Pro. Каква е разликата от обикновения GT-R? Има ли такава? Заслужава ли си този автомобил? Останете до края на видеото, за да разберете. Всъщност, Pro версията е предназначена основно за писта, но тази специално може да се кара и по улиците. Под капака имаме 4 литров Twin Turbo V8 двигател, 585 конски сили, 700 Нм. Тук се виждат и двете турбини между двигателя, което скъсява пътя на въздуха и имаме минимално забавяне при ускоряване. Скоростната кутия е 7-степенна с 2 съединителя и всъщност се намира в задната част на автомобила, което много спомага за разпределянето на тежестта точно в този автомобил. Колата ускорява от 0 до 100 само за 3,6 секунди, а спирачките са карбон керамика, заедно с 6 бутални AMG спирачни апарати. Самите дискове при Pro са 402 мм, по-големи са от тези на обикновения GT-R. При него са 390 мм. Отзад също имаме карбон керамика, за разлика от обикновеният, където дисковете са обикновени. Колата има завиване на 4-те колела. Имаме карбонов таван и магнезиев преден капак за по-нисък център на тежестта. При Pro версията имаме доста промени по аеродинамиката. Предният сплитър е регулируем. Разполагаме и с тези малки перки, които доста допринасят за аеродинамиката на автомобила. Отпред джантите са 19, отзад 20, за по-голяма стабилност на пътя. Имаме доста карбон по бронята, огледалата, праговете и този отвод. При Pro версията имаме тези отводи за нагорещения въздух от спирачките. Отзад спойлера е много малко променен с този лип, който е при Pro версията. Помага за аеродинамиката, както и натиска задната част на автомобила. Отзад имаме огромен ауспух и невероятен карбонов дифюзер на задната броня. А при Pro версията имаме и тези допълнения отстрани. Скачайте с мен, да ви я покажа отвътре. Всъщност няма много промени по интериора на Pro версията на GT-R. Имаме този Алкантара волан и тези бутони за регулиране режимите на автомобила. Имаме доста голям дисплей с километражите, който се променя в различните режими. Не се чудете защо централният дисплей е с тези размери. Направен е така, за да не разсейва шофьора. За разлика от миниатюрния дисплей, централната конзола е огромна. На нея се намират всички бутони за управление на автомобила, както и, разбира се, лоста за скоростите и конзолата за управление на централния дисплей. Имаме Алкантара по целия таван на автомобила, както и тук отстрани. Цялото табло можете да видите. Високия клас на изработка, като това се прави ръчно. Жълтия шеф, който се мачва перфектно с жълтия колан. Веднага си го слагам. Штрак! Нещо много интересно. Ако желаете, колата може да бъде поръчана с 4-точков колан. Това е спортния колан, който съм ви показвала преди в Porsche GT3. При всички спортни автомобили, като този, които са предназначени за писта, няма как да минем без Roll Cage за ваша безопасност, разбира се, както и страхотните спортни карбонови седалки. И сега нещо много специално за този GT-R. Има много интересен Traction Control бутон, с който регулираме
9 степени и можем дори да ограничим колко приплъзване да има самия автомобил. Нещо като дрифт мод. Предавките на автомобила са предназначени за писта, затова първа е доста по-дълга от обикновено, а 6 и 7 са по-къси. Това спомага за по-високата скорост. Колко по-добър е GT-R Pro от обикновения? 4 секунди на Nürburgring. Аз няма да гоня тези резултати. Заслужава ли си? Преценете и ми напишете. До скоро!